Пуснах. И да хора, днес ще играем в едно с братовчет ми. Да. Ти или аз, защото ако ти си слаб, не знам за мен. Да, аз не мога да видя. О, нега! Аз също. What the hell? Добре, нещо ми става, автоматично ми стреля. Ама ти играеш с дърво сега, не с камък. Така че трипълерите ми се спря. Не знам why, ама по някакъв начин се спря. Добре, че бях вътре в рампата. Да, видях. И на мене ми се случва нещо на моят приятел. И на мене ме е гадно. Аз не мога да направя дабъл елитъла. Какво правиш ти, бе? Чакай, той аз не спра с камък, бе. Найс. Ай, брат. Що не мога да правя? Майко. Vacca presa presente. Да, брат, аз точно направя фулбоксите, видях, че си точно отгоре напред и вика бада, не знам ако джамскер. Така вика глупава е, че късмет. И аз не мога. Аз правя нека ония тъпия едит, където едитвам един ъгъл и после другия ъгъл на самото плотче.
Не ти качвам хай игра от аз била. Айде. Замина хай граунд, замина. Майко, това какъв красив клип щеше да стане. Само че ти са провали нещо. Добре, паднах. Това? Така. Той ще се види на клипа после, защо съм мечнах нарочно. Защото така. А? Какво? Да бе, снимам. Аз чух, имаш ли? Викам, какво имам? Какво да имам, бе, брат? Майко мила! Добре. И аз паднах. Лака, презент. Имаме ли право на хилове? Добре, а става ли само да си ги държа в инвентара без да ги ползвам? Аз не мога да направя трипове, не знам какво ми става. Не, бе, брат, аз не мога да направя трипове. Опа, кога дойде, бе? Чакай, що съм с такъв материал? Глупавете късмет! Само как дойдох пред теб. Чакай, ще му хубаво се сме на скина. Не, добре сме. Ще изгледа 100. Не ме обърка. Защото ма кефи. Твое с къдрилата, моите са нормалната коса. Лака презент. Леко е. Майко мила. Мале глупавет. Късмет. Ай! Piece of shit! Давай, давам безпокойно. Да, брат, нямаме проблеми с триповерите, как? Да, бавелите го правя по-бързо от всичко, ма то триповерите. Да, бавелите го правя бързо, ма то триповерите не мога да знам. А що? Майко! Yes! Бати, какво е късмет имам? Не. Да, бо... Защо направих три поверите отзад напред, бе? Първо направих това стената. Гледай пак. Какво ми става, бе? Много ти кога правиш вече втора година, бе? Мишка коментира. Yes! Аз верно игра на някакви хубави молитви. Гого, айде идвай. Лавака презент. Бум. Първо, сега съм получава видеоклипа много як. Последвайте и харесайте, хора. Последвайте и харесайте.
лук і за мене.